Здраве желаем! Добре дошли ви сте този ужасен шивен потоп. Аз съм Любо, а вие сте на събитието Дореми Джиджи, абсолютно Джиджи между се този дъжд. Както виждате, в момента е абсолютна кофа. Опитахме се да направим каквото можем, както виждате, с своеобразно подръчни материали. Подръчни материали като маси, салфетки, свински опашки и серия други такива ужаси. За тези от вас, които идват за първи път на наше събитие, междуто обикновено изглеждат така, по-зле изглеждат, нашите събития са вече от близо 11 години. Правим неща свързани с популярна наука, с култура, с етика, право и N на брой други абстрактни неща. Това, което решихме да направим в месец септември, освен да ни вали дъжд, е да направим тематиката гейминг. Т.е. ще си говорим основно за игри. Първото ми събитие през септември беше свързано с гейм енджини, с виртуализация на различни неща, като социални динамики, като съответно физически закони и така нататък. Направихме също и серия епизоди на нашия подкаст, в който си говорихме за оръжия в игри, битки, история, за юзер интерфейс също така в игри, както и за метавселената, така че ако слушате подкасти, може би ще е нещо, което би ви било интересно. Днес събитието ще протече последния начин, като за начало може да протече. Ще имаме три сегмента. Надявам се, не. Ще имаме три сегмента. Първо ще си говорим малко общо за звуци на цяло в игрите. Т.е. ще се опитаме да поставим малко някаква основа за, нали, защо по дяволите имат звук игрите. Аз в принцип си изключвам винаги звука, не знам ти какво правиш. Точно така. След една кратка почивка, след това ще продължим във втората ни част, която ще е малко по-интерактивна, в която ще направим нещо като Live Dungeons and Dragons тип сесия. И накрая ще направим една къса дискусия плюс ваши въпроси. Въпросите може да задавате от сега до съответно дискусията, като отидете на сайта sli.do с код AUDIO. Така, хора, ако нещо не виждате от някъде или не чувате и прочее, I'm sorry, смисъл така работи. Допълнително ние ще запишеме също ивента и на всеки също ще изпратим и запис, ако има неистовото желание съответно да преповтори този експириенс, който сега ще му се случи, може да го направи онлайн. Да, първи с мен е Кирил Петрушев, лид саунд дизайнер в Creative Assembly. Той е един от виновниците съответно за звука в Total War 3. С него ще седнем да си поговорим малко за тази обща тема, какво правят звуците в игрите и да се надяваме, ще може да поставим, нали, някакви основи за събитието по-нататък. Дами и господа, Кирил. Заповядай. Добър вечер. Са, нали, няма стоиш пред мен. Заповядай тук. Взел съм ти столче, неща. Пак имам микрофония, нещо. Резонанс. Да. Така. Голяма част от звуците, между другото, биват импакти, резонанси или някакви други шумове, както и да е. Ще ви помоля нещо да повторите. Пак аплауз, само че опитайте да го правите ето така. Ще ви дам знак. Аплауз! Да, още веднъж по-прецизно, без никакъв слапинг и с викове свиркания, какво си решите. Аплауз! Thank you. Така, феноменално. Да. Правя си някакви експерименти. Да. Това е когато искате да отделите едно нещо от друго и нямате софтуер как да го направите, може да измислите някакъв такъв начин. Защо? Пример. Клапи. Изместваме налягане. Стремен преходен процес. То е подобно на хенд клапинг, тъндър клапинг, експлозии и така нататък. Изместваме, правим голяма разлика в налягането. Драматична и тя довежда до този импакт. Аз трябва да си записвам това, да, или? Okay, да. Питам. Идеята е следната, че това, което ни заобикаля, също е последствие от някакви физични събития. Кинетична енергия, преместване на някакви обекти материални, те изместват и въздуха и по този начин ние чуваме какво става около нас. Чуваме, че рактаме с света под нас, с терена, или каквото и да правим, ако се замислите, докато се разхождате, преместите някакви неща, и се вижте колко много звук се случва около вас.
си дадете сметка. И така, така че това е една част от нашия живот и аудиото като цяло трябва да покрие. Както е във филмите, така и в игрите, то покрива почти всичко в този свят и неговите обекти, които помежду се взаимодействат. Кое е интересно, да, киното е започнало с началото само с пианист, на едно пиано отстрани, за да е по-интересно, нали? Доста класи начало на някои, трябва да сме честни. Да. И така, дошла е музиката, дошъл е после тайтълите, после се е появило аудиото, реплики на герои и така нататък. Така че общо взето аудиото в този вид хави, които, с които се занимаваме, може да го разделим на три основни групи. Музика, гласове и звуци. Hmm. Защо ги разделям? Защото музиката е повече изпълнена с повече приятни резонанси, които оформят нещо. Гласовете са нещо, което ние много разбираме. Това е начинът, по който ние предаваме информация, интерактваме помежду си. А останалите звуци, които допълват всичко, са от какво ли не. От елементите на света, който и животните и така. А между другото, в предварителния разговор с тебе си говорихме за различните видове звуци. Мисля, ти беше ми дал N на брой примери, някои от тях скандални, между другото. Ако разгледаме, да, това е интересно, ако разгледаме струната на китарата, тя е по-синусоидална, вълнова, нали? Но в началото при отделянето и изместването и от това равновесно състояние, при удара на перцето има там един импакт, има един шум. После обаче е синусоидално. Така, струната звучи, тя е резонансна система, тя си пее. Докато при цигулката е различно, там имаме лък, който е намазан с колофон и има някакви сили на триене. Той измества струната, в следващия момент я изпуска при граничната стойност, това се потребление, и се получава един трионообразен сигнал. Или при синтовете сал. Както и да е. Той е един такъв трионообразен сигнал, характерен също, когато хората от отделителната им система пърдят. Да, когато пръскат. Да. Това е подобен звук, въпреки че едното е цигул. При прас секцията е подобен, да. И така, това е една част от... Твърде са, нали, синтеза, изобщо еволюцията на музикалните инструменти, електроните, те минаха през много различни етапи. Нали, синтез аналогов или взаимствуване с някакви семпли, физикал моделинг. Началото има хаос при импакта на струната, после тази система изрезонира в тон, в някакво определен тон, с някакви обертони. Нещата еволюираха много, въпреки че в момента е много тренди всичко да ти е аналогово и да си даулес и така нататък. Аз целия съм аналогов. Да, и да записваш на кастофона на баба, нали, и така. Което е файн. И аз имам един стар магнитофон, си го пазя. Така че да. Бе, как цялото това нещо кореспондира? Да, в смисъл, ние живеем в физически свят, когато взаимодействаме с него, нали, има всичките тези ефекти, дали ще е някаква синусоидална функция или нещо друго, нали, то ние генерираме в крайна сметка някакъв звук. И ето, нали, стигнали сме до момента, в който не само имаме филми, хора, които свирят на пиана и прочие екзотика, но имаме игри, в които имаме звук. Как по дяволите ние интегрираме тия три основни стълба в игрите? Ами това, което е интересно, музиката, тя се грижи за почти всичко, което се случва в играта. Звуците също, диалога следва, гласовете следват характерите, субектите в този свят. Така че, аз ще предина... това не бил нашия слайд тук. Или, да, ако може да го пуснем. Така, музика, гласове, звуци. Бих отворил малко как точно следващия слайд. Така, във всяка една игра има едни пет групи контент, съдържание. И обикновено това са свят. Свят, в който този свят може да има своите особености. Entities, това са някакви субекти в този свят, които помежду си интерактват. Героите, дали ще интерактват с реплики, дали ще с някакви оръжия или магии, тяхна си работа. Имаме UI, User Interface. Там също са необходими да се каверне, да се покрие с аудио.
за да може плеера да получава фидбек при определени ситуации, да има нотификация за някакъв геймплей момент, много важен, ако това не се чува в целия месо звуци. И последното, мюзик. Тези пет такива групи съдържание трябва да бъдат обслужени от някакви аудио неща. Музиката следва целия геймплей, както UI, както Entity Sound и така нататък. Да, разбира се, това е пример с тази игра тук. И тя си има нейния свят, нейните Entity извътре, има си юзер интерфейс, има даже и музика. Там, че не нося оригинала, имам го между другото. Така, купих си го от Виетнам. Някоя игра може да няма част от тия неща. Нали, аз не споменах синематик. Това са пререндвани видеа или скриптирани ингейм, които се случват. Някакви събития, неща, които се случват. Някакви събития, да, които ги иллюстрират, да. И така, това общо взето за тези неща, следващия слайд. За тези неща се грижат тези пет аудио тима. Зависи от бюджета, може ли човек да е one man show, всичко да прави. Но ги разделяме, защото са малко по-различни. Имаме music team, music дизайнери, саунд дизайнери, диалог дизайнери, които се занимават с репликите на героите, с техния дизайн на гласа, с кастингите на актьорите и така нататък. И следващите две са много интересни. Аудиокода. Аудиокода той кева за какви ли... Какви ли не е елементи, които ние искаме да имплементираме и да тестваме и всичките дебъг решения, тулове, визуализации. Аудиокода съплайва всички с техните дизайни и концепции. Следващата банда на оценни хора, Audio QA, те се грижат да проверят всичко, което всички горе споменати, дизайнват, имплементват, интегрират в играта. Тоест те се грижат за това нещо да не звучи като кофа. Да не звучи като кофа или пък изобщо да го няма. Случва се нещо да е обягнало, но зоркото око много ни помага, защото по някакъв начин все пак, когато проектът е по-голям, някакъв трипава, наистина има твърде много неща, за които трябва да чекваш. И благодарение на тях, това става по-фъни, по-лесно, понякога можеш да с радост да поправиш 5 бъга за един ден или повече. Нали, така, случило се. И общо взето, да, това иска да кажа, че това са... Това е нещо, което не се случва просто от двама-трима готини хора. Може би ще могат да го направят, но готиното е все пак да има спред на тези отделни елементи, които споменахме. Нали, музика, диалог и звуци. Най-общо взето, а пък кода, лайва, аудио, QA, проверява всичко дали е окей. Следващия слайд. Това май работи. Да, бе. Найс. Ами, на здраве. Извинявай. На здраве и след това може да му дадеш него дистанционно, защото иска да ти го вземе. Окей. Така. Минаваме на секцията какво правим със света на играта. Значи, това може да има някакви различни региони. Нали, могат да са климатични региони, могат да са някакви региони на различните фракции, които звучат по някакъв начин. Нали, както при нас историческите игри имат климати, Warhammer игрите имат различен флейвър за техния факшен. Може да има циклични периоди, например сезони, day, night cycle, другите неща, които... Да, weather types. Нали. Ето видяхме какво стана. Да. Трябваше да мигрираме към нови територии. Но звучеше много добре. Звучеше много добре, съжалявам, да. А защо сега не гърми, сега ми липсва. Да. Както и да е. Естествено, ground types, целият животински свят по тези региони е интересен да се поручи, защото дори да няма анимирано някакво създание там на природата, или може да е някакъв крича, нали, говорим и абстрактно, нали, то дори да не го виждаме анимирано, когато го чуеме, ние свързваме нещата, че това е това, този климат е този. Има стъпки в кълта, примерно, нещо така. Да, или някакви орки тук пърдат се оригват. Нали? Винаги има някакви орки, да. Винаги има някакви, да. Да. Това са такива елементи, както и сгради, както и всякакви други пропсове в енвайрамента, в този свят, който се дизайна. Това за мен е сега. Едно видео.
Моя мафия съм сигурно, не дадим за това. Това откъде е? Това са футиджи от играта Трой, които по някакъв начин грубо иллюстрират варене, средата. Да, съм пак така. Това жаби ли са? На места има и жаби. Това не ми е реалистично. Че го хочете ли бе? Съм кила е. Това общо взето търсим интересите в средата. И различните предмети. Въпреки, че няма субвуфър, все пак нещо бучи. Да. Това е в унисон с последните събития. Така, това беше чисто с environment-а. Entities. Entity sounds and voices. Понеже те имат и звуци, те имат и гласове. И е интересно при тях. Значи те са тези, които в един момент идват на фокус. Те са свързани с геймплея, реално. Environment-а supply-ва, support-ва, да. Той при определени ситуации, примерно кофти зима, суша, нали? Той съответно работи. Но много често, докато играем, ние повече забелязваме именно тях, entities. И понякога дори sound engineer-ите, sound designer-ите решаваме да приберем environment-а в полза на тях. Защото е по-важно този екшен, който... Който подозирам, ще си говорим за това и в последствие, нали? Да. Така, те имат различни категории звуци, фори, всичките тези движения, които извършват, зависимо от това с какъв армор сте, или с просто създание от това материя направено, може да е от дърво, може да е от камък и прочие. Неговите движения, които извършва какви ли не анимации, действия, е необходимо да има такъв флейвър, е нещо подобно. Това е някакъв кричър, това не е просто... И има флейвър. Абсолютно, и си има неговия си флейвър. Така. Да. Нали, това бяха фони. При нас обикновено дрехите шумат някакви други работи. Имаме различни неща като footsteps and body falls. Те са свързани в зависимост от терена. Дали е хаос, дали е трева, дали е скала, дали е някакъв чекъл, дали е пясък. Всеки всяко едно entity, което има някакви степени, трябва да се планиме, когато се добави нова карта и там се появи някакъв нов терен, който е различен от всичко. Трябва да се добавят такива неща на всички. Weapons. Тук е много интересно, понеже при тях те могат да бъдат използвани от различни субекти, да си ги взимат или пък да речем. Също техните звуци при зареждане, при action, при таргетинг са много определящи, някои от тях допълваме с някакви UI неща дори. Когато едно от тези оръжия го изпуснем или при падането си героя го изпуска, то също трябва да има ground type relay. Тоест, пак терена. Тоест, прозвеси върху какво го изпускаш. Да, винаги има интеракция с света. Тоест, ground type е едно основно нещо, на което всичко стъпва. Ако няма гравитация и света е направен от различни елементи, това е друга бира. Тъй като аз съм засегнат, земята е въздух, земя, огън, вода, но ако е някаква друга среда, някаква абстрактна, или пък е само лава, защото е кефи. Да, the floor is lava. Да, да. И така, abilities and magic, да, всичките му умения, ако са някакви по-различни, някакви магии, които прави, чрез които, пак отново напомням, че оръжията и уменията са интеракция с останалите субекти в този свят. Съответно, speech and vocalization, да. Репликите също, вокализация наричаме обикновено някакви efforts такива, или викове, или всичко, което не е... Да, точно така. Да? Може ли още да видиш? Да. Да, това е като Wilhelm Scream, by the way. Нали, знаете го Wilhelm Scream, как ли не? Интересно е, че тази част е каверон в диалог има. Нали, те подбират много внимателно кастинги, извършват за съответните характери. И когато е някакъв кричър, който
гласа му излиза по много различен начин. Не е хюман. Да, мърлок. Или дори не е хюманоид, нали, да речем някакъв чайан. Да, примерно. Тогава дизайнът е предизвикателство за този тим. И те тогава стават и само дизайнери. Нали? Понякога при нас специално сме решили, че когато кричера няма реплики, има само гробове и разни други, обикновено сам дизайн ти има направо го си има и това контент. Така, групови звуци и групови гласове. Ами това е типично малко за нашите игри Total War. Защо? Защото ние имаме bunch of entities на картата. Много армии с по 120-160 войничета вътре, entities. И по някакъв начин, когато гледаш това цяло нещо, ти няма как да да хендълнеш с всичките индивидуални звуци, за това в определена дистанция, те, които са по-далече, заместваш с групови такива асети, които са комбинирани, квадрафонични и така нататък. Ще си говорим за това. Точно така. То е свързано с... Това е конкретен трик при нашите игри. Го прилагаме, за да можем да хендълнем все пак. Работим, да речем, с 128 канала аудио, примерно, или повече. Но, нали, така, груповите звуци са нещо, което помага. В дистанция да усетиш една тълпа. Примерно дори стадион да е някаква игра, в която има публика, ти искаш да чуеш това нещо, да чуеш публиката. А да пуснеш там 1000 емитера в 3D-то. Така че това е част от повечето игри, хендълват някакви неща по този начин с групови звуци. Дай му. Така, това бяха някакви футиджи от Battlefield-а на Трой. Разбира се, конкретни неща можем към следващата тема да поразкажем. Тук ще е малко по... Да, всъщност си припомня сега. Последната категория, която е свързана с аудио тук, е UI Sounds. Да, юзер интерфейсите звуци са много важни, особено е в такъв Battlefield. Ти искаш да чуеш, когато таргетваш някаква армия, когато всичко е много пренаситено. Със звуци UI ще ти даде малко повече информация. Примерно кастването на абилитета в Battlefield. Там имаш нужда от тези UI звуци, когато не са магии някакви. Естествено, при по-магическите там имаме допълнителни VFX, които аудиото фоллова, нали, визуалните неща се следват тотално тогава. Когато е фентази хабата. Но true historical title-ите обикновено имат някакви UI елементи, които подсказват. Дай ги покажем направо елементите. Да, player feedback, notifications, даваме информация на плеера за събития. Модул Kids and Sweeteners, това е нещото, което дава едно variety и разнообразие. Вие можете да, като дизайнер да създадете много различни разнообразни от всяко естество контенти в един определен environment sound, нали, да бъдат вкарани, за да ги ползваш допълнително към целия си UI. Това дава variety, дава и различни характери за различни цели, въпреки основния generic sound да бъде един и същ. Тези свитнери добавят различен характер. Но това между другото е едно от най-абстрактните неща от всички, до които говорихме до момента. Пусни, ако искаш да направи видеото, за да го покажем, нали, през примери. Защото мисля, че това ще... Тоест всички звуци, които са в момента по това, практически са ти UI звуци. Може да ви се плана по-дълго видео по тази тема, защото наистина там е голямо пакиджинга на UI звуците на всяка една игра, е много определяш за нейния характер. Това е почти толкова валидно, както и за музиката. Нали, и в различните
стейджове на играта, това беше видео от фронтенда. Нали? Там има различен характер и различна функция. Бе, преди влеземе в това, между другото тия три неща, защото минахме през нали, какви са видовете звуци, нали, съответно техните подразделения по UI, нали, vocalization, прочее, прочее. А видяхме, че съответно има N на брой екипи, нали, които се занимават с тия неща в по-големите студия. Защо го обяснихме цялото това нещо тук? Целта беше да покажа колко са различни и по какъв начин се таргетират, защото една игра, вие може да си спестите малко от звуците на света, да речем. И акцентът да бъде в субектите, които... Или почти да няма environment, само един вятър и там нещо се случва. Но геймплей е жесток, музиката е жестока и това нещо пак работи. Може играта да има само UI. Пример, настолните игри, да речем, или играта на шах, тя... Реално, всяко entity там си има неговия behavior, неговите правила, но то представлява един UI, нали? И от тази гледна точка е ценно да се знае, че не е нужно винаги всичко да има. Нали? Това, което и че, да, и че може да липсват някакви компоненти или да не са много развити, но различни тимове ги съплайват тези неща. Те по някакъв... Тоест, така иначе те следват гейм дизайна и целия сетинга на играта и има колаборейшъни помежду си. Та смисълът е, че това нещо не става толкова straightforward, не става толкова просто. И споразвай си какво правиш, мисля ти, ако си нали, шефчето на някакво малко или голямо студио, съответно ти имаш портфолио от неща, които ще използваш като инструменти нали, за направата на играта и съответно ще трябват различни екипи и хора, които да го менажират. Да, и можеш добре да го планираш. Къде ще ти е акцента, в кое. И можеш да спестиш едно за сметка на друго, защото там ти е играта. Нали? Точно така. Какво ще оптимизираме сега? Така... И микрофона да ви е добре. Оптимизация. Независимо какъв саунд енджин използваме, саунд енджина може да бъде разгледан като един семплер, ако това на някой му говори. Само в него има звуци и играта прави едни гейм колове, запитвания. Дай ми това, нали, плейни ми онова и така нататък. Едно от важните неща е преди да всичко там да сме нагласили супер готино да става, е да оптимизираме това играта да не иска, когато се отвори една карта с всичките обекти по нея от света, с всичките entities, вътре тя да не колне всичко наведнъж, защото просто няма как това да се случи. Това ние решаваме с кълинга, по distance, да превентнем тези гейм колове, защото този спам към Audio Engine ще го доведе до някакъв колапс. Тоест ние по някакъв начин филтрираме звуците, които тепърво ще възпроизвеждаме. Да, относно тези звуци, които са 3D обекти и ние се опитваме да си спестиме част от коловете на това ниво. Така, limitation logic, това е много важно при така или че сме вътре в мелето, с многото Unity, с многото звуци. Ние се опитваме пак по перспективата, зависимост от това как камерата е насочена, какво виждаме, кои характери в какъв стейт са. Дали са в Combat State, дали са в някакъв важен за нас стейт, да фокусираме техните звуци да се чуят за сметка на други околни, които заместваме с групова система също. Тоест има различни обстоятелства, в които се фокусират различни звуци. Въпреки, че може да са на едно и също място, съответно, когато си в битка, имаш различен фокус. Не фокусиране, а лимитация. Тоест ограничаваме се до хикс на брой за това, хикс на брой за това, за различни звуци. Това е една логика, която за различни игри е различно. Нали? Всеки търси някакъв подход и оптимизация. Груповите звуци и гласове, които споменах, те помагат това нещо също да се уплътни, да се правим. Значи, ако имаме отделни армии тук, които се бият около нас и те имат техните 3D емитери и чуваме от тях звуци, ние може общо да решим да сметнем и да ги групираме заедно в едно общо звучение. А защо това е нужно? Когато искаме да каварнем добре, значи те имат отделните си индивидуални, когато сме много близко чуваме тях, когато се отдръпнем повече чуваме групови.
Да, това въпрос е, че ето, представяме си една армия, която е пилно 120 там човечонки или орки, или няма значение пингвини. Те стоят, правят си някакви неща, бият се по главите с някакви там мечове. Нали? И ти равно всяко едно от тези ентитите там или човечонки, знаеш какви звуци издава. Примерно той стъпва върху кал, бие се по бронята, нали, ходи нагоре надолу, издава звуци. И имаш това нещо по 120. Така, и да, защо съответно ни трябва да опростяваме всичките тези звуци в някаква група от звуци, а просто не ги възпроизвеждаме всичките? Мисъл, ако имаме... Когато възпроизвеждаме всичките, получаваме един ефект. Първо, че крънчи менеджа, нали, и става по някаква причина импосибъл. Второ, се получава едно уматняване на звука от многото напластени. Тоест не винаги многото звуци правят много хубаво аудио на играта. Това е по някакъв начин фокус логика, да, до някъде и по-важното. Нали? Но това е функция от факта, че ние нямаме ресурса в играта или съответно в машините, които ползваме, съответно да ги произведеме с качеството, което е необходимо, или че дори да имахме, по-скоро нямаше да получим ефекта, който получаваш след това като ги групираш. По принцип няма да имаме, защото преди ако сме ограничени 200 канала, 256 или 128, зависи какъв бюджет и какво аудио CPU като трет може charge да има, ти пак ще ги претовариш, защото две армии с по 120, като клашнат и се разпиляят едно с друго и се бият, те постоянно имат тези фоли звуци, имат импакти. Така че оставаме по-важните, оставаме импактите, примерно. Лимитираме другите повече, за да пестиме от voice menu. Тоест, буквално оптимизираме. Да, брой на парата. Така, voice count, streaming, BS memory optimization, тези неща са по-такива в машинното, защото наистина има един баланс, доколко можеш да заредиш паметта, за да не бавиш лодването на играта, защото това са звуци, които трябва да се качат, нали, на някакво определено ниво на играта. Или пък имаш място и можеш да си позволиш да качиш всичко или ще го скриваш. Въпрос на стратегия и оптимизация в зависимост от игрите. Май пак си бъкна, както иде. Сега, тук е по-интересно, защото малко забулен от как говорим за някакви звуци в някакво 3D. Да, звуците не са само 3D. Да, има и 2D, но 3D обектите като звуци, представете си в картата, да, както казахме, чува се малко. Между другото, ако някъде не се чува, нали, кажете ни, за да може да наместваме микрофони, защото ние не се чуваме, дали се чуваме, ако ме разбирате. Добре, така. Така, дай му. 3D sounds. Те са, могат да бъдат ими три вида, може някой да измисли нещо различно, но това е тримерен, това е обект, който има трите координати в пространството. Той може да е закачен към някакъв game object, може да си е сам някъде там. И е някакъв точков източник, point emitter. Ние знаем, че това нещо се намира тук в тая точка и това е. На камерата си представете, че има listener, нещо като микрофон, и спрямо дистанцията до този обект, звука бива филтриран, бива намаляван, усилван, филтриран в ниски чистоти, в високи и така нататък. Също имаме мултипоинт емитер. Значи мултипоинт емитер е много удачен за неща като да речем езеро, някаква повърхност. Тогава логиката така смесва този звук, така го параномира, че се опитва да пресъздаде тая повърхнина. А като казваме мултипоинт, смисъл тук наистина казваме, че са множество точки, които са върху повърхнина или самата повърхнина ти е съответно нещо, което ти излъчва? Тоест, ако имаш, да кажем, една квадратура... Калкулират се по някакъв усреднен начин по нея. Така че да пресъздадат достатъчно площа й. Нали, ако е по-изкривено, ако е някакъв сърп, нали, си представи, че ще има някакви три точки просто. По протежение на него. Ако е нещо рандъм, ще намери удачно с компромис в някаква част. Но се следи конкретно границите на дадения обект. Да, идеята е позишенинга. Как решаваме, че този звук се намира някъде. Нали? И отдавна не се използват само моно, примерно аудиофайлове, използват и стереофонични, за да могат точно да се разпределят по някакви емитери. Естествено и група монофайлове също. Ако си представим, че реката е около нас,
ние не чуваме от една точка, ние чуваме от цялото и крайбрежие. Тоест, ние трябва да чуваме през някакъв интервал, поне емитери, които шумят като вода. Така че това е приложило много в енвайрънменчеството, също и някакви групови звуци, които трябва да покрият обекти. Нали? Волюм емитер, това пък е един хибрид между 3D саунд и 2D саунд. Значи 2D саунд е нещо, което си го пускате като стерео саунд, като музика, примерно. 3D саунда има позиционинг. Така, значи волюм емитера може да се каже, че това е, докато сте извън един такъв обем, може да е сфера, нали? Този позиционинг е 3D, както point емитера. В момента, в който влезете вътре в тази сфера, тогава го чувате като 2D и то ви обгръща. И това 2D може да не е стерео, той може да е квадрафоничен, така че да ви създава и иллюзията, когато въртите камерата, че и този шум се върти около вас. Тези три метода за позициониране на звуци като 3D звуци са гъвкави и са удобни по сега. Сега отскоро има едно друго нещо, което е много интересно, такъв 3D аудиобъс, който дава възможността, приемно ви минавате към едно заведение и вратата е отворена в играта и чувате през вратата всичко, което се случва вътре. Обръщате се, тръгвате натам, в момента, в който влезете, това нещо се отваря вече като сцена за митинг. Но докато сте отвън, вие го чувате като 3D целия стен, целия микс. Подгрупа на микса на играта минава през тая врата. То е там. А когато влезнете вътре, вече морфира към естествени 3D point емитери, multi-point емитери и така нататък. Тоест, та пак е консолидиран някакъв практически с аудио. Но е интересна технология, защото това ни дава възможност точно в един коридор да търсим от коя стая, какво се чува. Нали, това е. Включва спейшъл аудиото, естествено, рефлекшените на стените, нали? Но е гъвкава хара. По последно време го караха в... Така, 2D саунди, много характерно, доста environment звучи с такива, примерно вятъра. И то е нещо глобално, но когато се качвате на различна височина спрямо терена, той се изменя. Когато отивате в различни климатични региони също, други подобни такива елементи, да речем, са горите, когато влезете в гората, да ви обгърне шума в зависимост от интензитето на вятъра, да чуете повече и по-малко гора. Или при смяна на времето, което наблюдавахме наскоро, да решите да се преместите вътре. Така. Alisona Com, това е един по-изчистен метод, чисто геометричен, ако тъй като ние хората имаме ушни миди, и те ни дават възможността, естествено, мозъка се е обучил от тях, свикнал е с тях, те са му полезни. Или обратното, нали? Най-вероятно и той се адаптира на база на. Да. И ние различаваме звуците, кога са по-встрани, кога са зад нас, само с тия два микрофона. Нали? И това е благодарение на научната мина до някъде. Алисон Аркон е използва ъгъла между на къде е насочена камерата и къде се намира 3D обекта. Така че това ви дава един 180 градусов такъв допълнителен attenuation, филтеринг и така нататък. Тоест, това е насочеността на звука, горе, да знаеш откъде. Да, насочеността на микрофона. Ако някой е по-обчас, микрофон патърн, нали, насочеността на микрофона. Така, естествено, както при аудиомиксинга на музика, също раутинг хайерархито, нали, как си подреждате нещата да ги смесвате като типове звуци, дори частта на енвайрмента, дори частта на ентитита, репликите, това е това е един добър старт. Ако всичко си сортирал правилно, ти половината работа си е свършил в миксинга. Но все пак, в крайна сметка, позволи ми тук само да останем за минутка. Тук на мен това ми изглежда като, както може би и следващата тема, ми звучи като най-сложната навигация на това да сложиш правилното тегло на различните звуци. По-скоро да ги... Да, защото те имат едно хайерархи, което, речем, целият environment контент, т.е. има някакви поделементи. И ти можеш определени неща наистина да контролираш по-гъвкаво и по-лесно. Само на база стейтовете на играта, състоянието на играта, да речем или миксер стейтовете, които трябва за определени ситуации. По тези
категории, които ти си изградил като хиерархия, нали, като дървовидна структура. Нали, не, е, не е всичко директно на изхода. Нали. Няма такова нещо. Така, митеринга е способ, с който измерваме една от те в хиерархито, един от те стемове, контенти. И можем да контролираме с тези стойности като параметър нещо друго. Тоест някаква връзка между две неща. Да речем, когато Battlefield-а станат много звуците на movement на армии, на melee impact и така нататък експлозии, ние можем да обереме някои звуци, които ни трябва в момента. Не трябва да са на фокус. И най-малкото, защо трябва да имам някакви щастливи птички, нали, докато... Еклектика. Е трагично, да. И така, така че дава и такава възможност. Превентив, мотив, микс. Това пак, може би отчасти го споменах, когато искаме много неща да смесиме, трудно, защото всяко едно си добавя съответните обертонове хармоници и обикновено и в смесването на музика го има. Това се натрупва средно, ниско-средно частотен такъв спектър, кален, който е много полезен понякога, но понякога пречи. За целта ни контролираме по, отново пак в зависимост от ситуации, колко сме далече спрямо някои обекти и какво искаме от тях да се, за да спестим това. Нали, общо взето е динамичен контрол на някакви екюта, на някакви еквалайзер. Тоест, ако те разбирам правилно, с всички тия неща до сфера в Influence, да. Практически ти като имаш един свят, да си представим някакъв класически свят, т.е. някаква 3D игра, примерно ето Тот Лор Трой, случват се неща, има гори, птички, вода, различни нива, на които се чува примерно вятър или не, или светно звуци на хора, които се бият или не и така нататък. Да. И на база на цялото това нещо, ние започваме да ги филтрираме според зависи къде е съответно наблюдателя там, съответно микрофона на даденото нещо, имаме насочеността на звуците, които са към дадения наблюдател, случват се неща и съответно накрая от цялото това нещо идеята е, че трябва да има някакъв балансиран звук. Как по дяволите се избира тоя балансиран звук? Защото ти започваш, подозирам, с някакви записани тракове, които, нали, аз ващам те удрям по рамото, пада нещо на пода и тъна. Как го балансираш цялото нещо, така че накрая, нали, посредством тия инструменти, това да не звучи като кофа? Значи физическата част на цялото нещо, все пак ние се опитваме да симулираме реално как се разпространява звука в реална среда. Първо, нали, с тези атенуации по дистанция, затихването на звука. Как в един клуб, ако е затворена вратата и вътре дъни техно, чуваме само, нали, ниски частоти. Да, те остават на експлозиите, ни запазваме в по-голяма дистанция, да речем, този характер, този тътен. Защото по-голямата дължина на вълната преминава през повечето препятствия и така нататък. Но това ние го задаваме като криви. Да, има и някакви адванс такива неща, като доплеров ефект на движението. Нали? Зависи за какъв тип игра говорим. Нали? При шутерите е по-лесно, защото там си винаги на едно място с който си плеер. Докато при Total игрите ти можеш да кликнеш на минимапа и да отидеш на съвсем друга точка на картата при други entities, при друга битка. Но тръгваш от презумцията, че горе-долу, ако е реален свят, нали, както ти е приемал Total War 3, съответно ти искаш все пак да възпроизведеш физически достоверно нещо. Да. А през какво нещо се възпроизвежда? Защото ние тук що не казахме, нали, правиме там някакви филтрации, неща и така нататък, ама какво накрая смята, че ако си на 500 метра, съответно по права линия, съответно някакъв бие по главата някой друг с лопата, тая чуеш вуп. Нали, смисъл, какво е нещо, което съответно го смята цялото това нещо? Аудио енджина, значи аз понеже не споменах, не исках конкретен да назова, използваме WiSE на Audio Kinetic. Преди години съм работил и с FMOD, те са популярни много, значи на Audio Kinetic Sound Engine WiSE. Можете дори, ако някой се интересува, може да свали, има игра дори, на която можете да биете през уроците и на играта да сменяте звуците, да се забавлявате и да се чувствате като Господ, как сте наредили този свят. На практика ние задаваме по дистанция, трябва да го рисувам може би, но по дистанция
как този звук ще му се променя в волюма, как ще му се променят високите чувства, как ще му се променят ниските, каква част от тях ще загубим и каква част ще остане. А отделно по дистанция, отраженията в средата, в зависимост дали там е ревърб на скали, на гора, в зависимост от това къде се намира, но и звука преминава през някаква зона, да речем, от полето, през гората и стига до вас. Хипотетично. Ако е някакъв изстрел голям експлозия, трябва да има флейвър и на двата акустика енвайрамента. Тоест, ако си влязъл под водата, примерно, по някакъв начин ще е атенуирано това нещо. Това през... е game state, примерно, mixer state, underwater, примерно. Всичко се филтрира по някакъв начин. Тая част от звуците, които не са твоите субективни, нали, ако ти искаш да си чуеш все пак дишането, защото си дишаш през маска, нали, ще трябва да го чуеш. Или, как да кажа, околното. По принцип, тези, всеки един от аудиоенджините има някакъв authoring tool, който ти импортваш всичките си там WAV файлове и ги конфигурираш по определен начин да се държат. Колко вариации от тях ще се плейват, как ще се плейват, с какви рандъм. А между другото е удачно, примерно, ако искате да експериментирате за някакви саундскейпове, може да използвате и да получите такива рандъм 3D, рандъм позиция на, да речем, на капки, на някакви импакти, на някакви скъртвания, на каквото се сетите и така да изградите един саундскейп. Защото на практика, дори без да имате тега, може да правите експерименти с саунд енджина, чисто Бе, преди да отиваме в почивката, само едното нещо, което ми обягва хубаво, нали, сложил си ги всичките ти неща в Sound Engine, харесал си някакви стойности, нали, искаш да го направиш максимално физически реалистично, дадното нещо, ако е такъв тип игра и така нататък. Но в крайна сметка, все пак има някаква доза субективизъм, която трябва да прецени, че това нещо звучи добре. Абсолютно. Обикновено правим плейтрута. И там събираме всичките тези тимове, които споменах. Music team, диалог team, sound design team, audio QA и аудио директора, който, нали, също наблюдава. И всеки задава въпроси, получава отговори. Това обикновено дори ремонт ставаше също, нали, в един такъв чат. И имахме определени начини, с които да кажем дали това е нещо за реворкване или да е пък, просто трябва да се оправи, или някакъв саунд е weird тотално, или е малко странно звучащо. Мисля, може да е правилно принципно, да, обаче да не работи в играта. Да, това е много особен момент, понеже аудиото е много субективно нещо и трудно може да се оценява. И разчитаме повече на нашия експириенс и помежду ни като тим, защото почти всеки може да подхвърля това дали не е малко силно, нали? Това ревърб тук дали не е too much, постоян. Имали сме с него често такива случаи, да се чудиме, нали? И особено, да, това е интересен момент, защото и на практика една игра, ти я правиш, тотално изриваш всичко и повераваш. Но въпреки това, на тези плейтрута, ние сме там всички тимове, заедно слушаме нещото. Нали? И тогава дори... И стои, ти си циклите и ви е супер. Да, всеки там нещо си е бачкал и си има някакъв фокус, сега това тук да видим как ще мине, че сега това съм правил. Да, обаче все пак виждаш и цялото нещо и го виждаш през очите на другите. Добре, тъй като, нали, имаме иначе доста други неща, които ще опитаме някои от тях да вкараме в дискусията. Примерно ще е интересно да минаме и как се записват някои от тия звуци, някои примери, съответно там от експедициите, където записвате тия звуци. Но първо една 10-минутна почивка. И аплодисменти за Киро. Време е за втората част, съответно, от нашето събитие, където с Борислав Савов ще направим една малко по-интерактивна сесия, в която съответно той ще направи едно от нещенце, което е малко тип Dungeons and Dragons, ще промене музиката, аз ще танцувам, той ще свири на китарата Васко Жабата и така нататък. Така че, аплодисменти за Борислав. Благодаря ви. Чувате ли ме? Не знам. Аз опитам да чуя себе си. Ако чувам себе си, значи и вие ме чувате. Преди всичко, благодаря ви за това, че се събрахте и че не ви оплаши дъжда, грамотевици, лумкане и трескане, както обичаме да казваме в моя екип. И за това, че сте тук, днес това, което ще се опитам да направя, е да ви разкажа за това какво представлява интерактивната и адаптивната музика по един малко по-приятен, забавен начин. Може би някои от вас вече знаят какво представлява адаптивна, интерактивна музика,
Затова преди да започна, искам да ви попитам нещо. Има ли геймъри тук, които играят ролеви игри специално или игри по принцип? Мога ли да придобия представа? Браво, много добре, добре, окей, супер. И има ли колеги музиканти тук? О, е, много добре. Значи, колеги, в такъв случай разчитам на вас, ако случайно има проблем с техниката, което най-рядко се случва, да ми помагате в възпроизводството на интерактивната музика. Ще ви задавам ритъм и ще ми помагате, ако има различни инструменталисти. Какво е то интерактивна и адаптивна музика? Преди да ви разкажа обаче и да ви покажа, ако успея да ви държа будни до втората част на презентацията, ще направим едно демо заедно, в което вместо да ви разказвам какво представлява интерактивна и адаптивна музика, съм решил да направим една демонстрация тук, сега на живо, в която всички вие, заедно с мен, ще повлияем на хода на адаптивната музика, взимайки решения за това в каква посока искаме адаптивната музика да се насочи. Тъжна, весела, бойна или някаква друга, драматична може би. С тази цел, това, което ще правим, ще разиграем една виртуална аудио Dungeons & Dragons сесия, наподобяваща. Не знам, има ли хора, които играят на столни ролеви игри тук? О, е, добре, прекрасно, значи това са хора, които ще помагат. Идеята е следната, аз ще бъда вашият Dungeon Master. Ще ви казвам каква е ситуацията, а вие ще взимате само че решенията, за да може да проследим веднага тук на място как адаптивната или интерактивна съответно музика ще промени хода на събитията си вследствие на решенията, които вие взимате и действията, които решаваме да предприемем. Преди да стигнем до там обаче, искам да ви кажа малко повече за музиката във видеоигрите и да направим един паралел, който ще ви бъде удобен според мен да разберете за това. Всички знаем какво е филмовата музика. Сигурен съм в това нещо. Сигурен съм, че всеки един от вас има любими саундтрази, що се касае до филмовата индустрия. Но каква е основната разлика между филмовата музика и тази за видеоигри? Филмовата музика и изобщо филмовата медия е линейна медия. Какво означава това нещо? Това означава, че пускаме си любимия филм, който е 2 часа. Той свършва, ние сме супер щастливи, изглеждаме с голям ентусиазъм субтитрите, след което пиеме по една водка и го пускаме от начало, защото сме били супер щастливи от първия път. Колкото и пъти подред да си пуснем филма, музиката и всичко в него ще си остане същото. Няма да се промени, нали така? Корено различна е ситуацията, когато говорим за видеоигри обаче. Защото всеки един от нас, играйки една ролева игра, например, би могъл да вземе различни решения във всеки един момент от време. Аз мога да реша да притичам в това хубаво слънчево село там, а някой от моите приятели или от вас може да реши да скочи в храстите в дясно, защото там има сочени глигани и иска да си опече един на шиш. Ако музиката остане еднаква в тези две ситуации, това автоматично ще щупи, как ще се опитам да превеждам в реално време, да, това потапяне, тази атмосфера, която би създала иначе една качествена музика, композирана и продуцирана за съответната ситуация. С други думи, основната разлика между линейната музика, тази във филмовата индустрия и адаптивната музика в видеогейм индустрията, която се пише и се имплементира за видеоигри, е, че музиката при видеоигрите трябва да се адаптира в реално време и да се променя в зависимост от всичките решения и действия, които ние като играчи играем. Което е едно много сериозно предизвикателство, както предполагам може да се досетите, защото това предполага първо едно огромно количество музика, което първо трябва да се композира и да се продуцира, после един начин по който тази музика трябва да се управлява в реално време, по начин по който тя да звучи много плавно, много хармонично, много органично, а не просто сменяйки едно парче едно парче с друго в два различни плейлиста. Това само по себе си е едно от най-големите предизвикателства, когато става въпрос за писане на музика за видеоигри. Тази така наречена адаптивност. Друго огромно предизвикателство, когато говорим за музика за видеоигри е, че докато един любим филм трае между час и половина и 3 часа, една любима игра може да играем 30, 50, 100 часа. Има ли хора, които са играли повече от 100 часа една любима игра? Окей, кажете едно число. Кое е най-голямото число, което сте играли? 5000! О, не! Край. Спорът свършва, продължаваме нататък. Така, т.е. с други думи, както вече разбирате какво се опитам да кажа, няма как да напишеме 3 часа адаптивна хубава музика. Т.е. музиката, която се напише, продуцира и имплементира в една игра,
трябва да посреща едно друго огромно предизвикателство, а именно тази музика ще слуша часове наред и трябва да бъде композирана по начин, по който тя не трябва да умръзва през цялото това време, но едновременно с това не трябва и да губи от своето въздействие. Представете си колко огромно предизвикателство в сравнение с филмовата индустрия, която има всичките средства в своите ръце. Мога да лумкам, да трескам, да извикам, който искам тук да създава клаймаксът, който директорът ми е наредил, че трябва да подкрепя в тази драматична част от историята. В видеогейми, при видеоигрите е много различно, защото играйки повече от десетки часове, а имайки само няколко часа музика, тя трябва да е действително много интелигентно и внимателно композирана и продуцирана, за да може и след 10, 50, 3000 часа игра. 5000, край! Имаме участник, познал верните килограми. Това беше друго, извинявайте. Да. Радвам се, че никой не реагира, защото това означава, че съм най-стар от всички. Но да се върнем на темата. Огромно предизвикателство, освен тази адаптивност, е и така да бъде композирана и продуцирана музиката за видеоигри, че тя да остава въздействаща, без да умръзва. Накрая на най-последно място, целите, които си поставя една музика в видеоигра, могат да бъдат много, много разнообразни. Те могат... Адаптивна музика и интерактивна музика игри може да се използва в една обикновена рейсинг игра, а може и в една ролева игра и ролята, която ще има, тя ще бъде коренно различна. Докато в рейсинг играта основната и роля ще бъде просто да държи нивото на адреналина във високи стойности, в ролевата игра тя ще има за цел да помага да се разказва историята. С други думи, в зависимост от историята, която иска да разкаже режисьора и така наречените наратив дизайнери в играта, които са реално писателите, които пишат историята в една ролева игра, музиката трябва толкова адекватно, гъвкаво и интелигентно, органично да се променя според историята, така че във всеки един момент тази музика да подкрепя съответната история. Говорейки за подкрепяне на историята, има и ситуации, в която музиката може да тласне историята в коренно различна посока от тази, която си представям. Това е и първото нещо, което искам да ви покажа. Силата на музиката във видеоиграта и колко основна роля може да играе тя, до степен, че да определи историята и това, което вие чувствате, да бъде коренно различно от това, което виждате. Сега ще ви покажа едно филм, че съм ви подготвил, което показва една и съща сцена, една хубава слънчева горска поляна. Тя е взета от футиджът на играта, който съм ви подготвил, е от една от последните игри, за която имах удоволствие да пише музика. Тя се казва Divinity Original Sin 2. Това е ролева фентези игра. Филмчето, което ще ви покажа, показва една и съща ситуация, в която само единствено музиката се променя. Звукът, птичащото геройче, атмосферата, птичките, които пеят, всичко е абсолютно еднакво. После ще ми кажете дали сте съгласни с мене, че музиката може драматично да промени начина, по който вие възприемате една игра, в зависимост от това в какъв контекст и в какъв момент е използвана тя. Упс! Не е точно, но близко. Така, започваме с музиката такава, каквато първоначално е имплементирана в играта. Това е музиката такава, каквато е в играта в тази област. Тоест, в момента, в който минавате през тази хубава, слънчева поляна и пътека, запътили сте се неясно на къде. Това е музиката, която ще чуете в момента в играта, ако си инсталирате и пуснете да играете. Така нареченият основно настроение, default mode. Такъв какъвто съм го замислил и композирал в тази ситуация. Сега нека да направим следния експеримент. Сменим музиката, запазваме всичко останало. Спокойно ли е вече това човече или тича някъде да направи нещо важно? Тича на някъде. Вече не е толкова спокойно и поляната не изглежда чак толкова приятна и релаксираща. Ако в предния кадър човечето ни се изглеждаше, че се разхожда, тук определено сме сигурни, че то тича към нещо важно. Нека направим нов опит. Същият кадър. Какво се случва в тази ситуация?
Да, определено това не е тази приятна, спокойна и безопасна слънчева гора, която ние просто искаме да се разходим. Имам чувството, че всеки един от мен нещо ще ми изкочи отляво или отдясно. Спокойни ли сте? Не. Не, и аз не съм спокоен. Забележете, че нищо не се променя. Усещате ли, че всичко обаче остава органично и музиката е лепилото, което държи също всичко заедно, но едновременно с това драматично го променя. И нека направим нов опит с коренно различна музика. Какво е настроението сега? Героично? Съгласни ли сте? Определено сме победили и щастливи сме се запътили към следващото приключение, което ни чака за този хълм. Ей там! Това е нещо, което исках да ви покажа, за да ви убедя, че всъщност музиката действително може да бъде един изключително мощен и въздействащ ту или средство за разказване на история. Не просто за издигане на историята на следващото ниво, не просто за подкрепяне на атмосферата в конкретен момент, който режисьорът или наративният дизайнер е искал да ни разкаже нещо важно и се обръща към мен като композитор и казва: Бой, тук искам изключителна драма, защото ситуацията е следната. Може да се използва и като много силен тул за разказване на самата история чрез създаване на контраст. Това е един много хубав пример, в който видяхме, че една хубава слънчева поляна може да въздейства по коренно различен начин, ако просто промениме музиката и начинът, по който тя оформя нашето съзнание. В един момент ни се струва, че се разхождаме спокойно и се препичаме на слънце. Същата ситуация, сменяйки музика, ни се струва, че търчиме със всички сили, за да спасиме нашите приятели, които са в беда. Съгласни ли сте с мен? Добре, това е първото нещо, което исках да ви кажа, за да мога да съм сигурен, че разбираме всички какво представлява музиката за видео игри като цяло. И може би тук е момента да ви кажа, че съм изключително щастлив, че това, което успя да постигне филмовата индустрия за последните 150 години, музиката във видеоигрите успя да го постигне за по-малко 25 години. Какво имам предвид? Имам предвид, че съвременните продукции за саундтрак музика са напълно съпоставими с тези от филмовата индустрия. Не само като качество, като бюджети, като въздействие. В момента записваме с живо симфонични оркестри, с музиканти, с прекрасни изпълнители, вокални изпълнители. Аз имам огромното удоволствие и щастие да работя с много български талантливи музиканти. И мога да ви кажа, че качеството, което видеогейм индустрията предлага по отношение на музиката в днешно време, е не просто съпоставима, а и международните награди Грами наскоро признаха, че това е изкуство, което заслужава своето място и вече се състезава в отделна своя категория, което за мен е ултимативната атестация за това, че видеогейм индустрията успя да извърви пътя, който на който за филмовата и трябваха 150 години, ние успяхме да изминем за 25. Да. В изключително интересни времена считам себе си, че имам щастието да работя като композитор на музика за видеоигри, защото освен, че сме напълно равностойни с нашия по-голям батко филмовата индустрия, едно от нещата, които ме карат да се чувствам видеогейм композитор, а не просто композитор на музика като цяло, е фактът, че имаме пълната свобода да изразяваме себе си като част от дизайнерски екип на играта със всички средства, които имаме. И докато филмовата индустрия, за съжаление, наблюдаваме една рестриктивност в последните години, в която се чувства една шаблонност, предполагам разбирате какво искам да ви кажа, изключително щастлив съм, че моите колеги и аз в частност имаме пълната свобода да използваме всякакъв вид инструментариум, стилове и видове изразни средства, стига те да работят в контекста на играта и стига да ни помага да разказваме историите и да създава тази атмосфера, заради която ние оставаме до късно през нощта да играем любимите си игри. Казвайки всичко това, идваме и до основната тема. Какво представлява интерактивната музика? Аз вече споменах с няколко думи, но един път я нарекох интерактивна, друг път я нарекох адаптивна. Каква е разликата и има ли изобщо такава? Ще почна с интерактивна музика, защото примерът, който ще ви дам, е по-лесен и по-бързо, вярвам, че бихте го разбрали. Много простичко. Интерактивна музика е тази, която при смяна на
контекста на действието се сменя и тя. Нека се върнем отново на хубавата слънчева пътека, в която се разхождаме. В стандартния случай, когато сме в такава ситуация, музиката се предполага, че трябва да бъде спокойна, трябва да бъде атмосферна, нищо драматично и нищо динамично. Ако по някаква причина влеземе в някакъв сблъсък, било то с дивите глигани, които споменах преди малко, или бандити, които ни чакат зад втория ъгъл на пътечката, музиката няма как да остане спокойна и релаксираща. Вярвам, ще се съгласите. Тя трябва интерактивно да се промени според новата ситуация, която се е създавала в играта. Това е най-добрият пример, който бих могъл да дам за дефиницията на интерактивна музика. Каква е разликата обаче между интерактивна и адаптивна? Адаптивна всъщност представлява следващото ниво на промяна на музиката. Един от най-любимите ми примери, които бих могъл да ви дам, е: влизаме в една хубава таверна в селото, което се намира в края на пътеката. И там има една банда хубава, прекрасни етномузиканти, на които ние сядаме, наслаждаваме се, събираме си партито, говориме си и се прегрупираме за следващото си голямо приключение, докато се наслаждаваме на музиката в таверната. В един момент обаче се случва нещо, става един хубав кютек в таверната, което нерядко става в нашите любими ролеви игри, вследствие на което ние имаме възможността да вземем решение, да се намесиме и да предотвратиме масовото клане, бе една много хубава дума, която там изкача. Или вариант 2, решаваме просто да си допиеме спокойно питието и отстрани да си долюпиме семките, които така или иначе сме започнали. Ако вземеме второто решение, клетите музиканти най-вероятно ще завършат трагично в клането, което споменахме, нали така? При което при следващата ни визита в същата тази кръчма, какво трябва да стане с музиката в тази таверна? Няма да има музика. Ми много ясно. Ние бяхме тези, които решиха да люпат семки, вместо да спасат тихо и музиканти. Сега ще си седиме на тихо и си пиеме питието, наслаждавайки се на тишината или на хълцанията на пияницата, който е редовният клиент в тази таверна. Това е една много хубав, това е един много хубав пример за адаптивна музика. С други думи, тук музиката не просто реагира тук и сега на промяната на ситуацията, но се адаптира на новосъздадената такава. Защото примерът с таверната показва една много хубава ситуация, в която вследствие на нашите решения ние може да окажем перманентно въздействие върху света, в който се развива любимата ни ролева игра. Такива примери мога да продължа да ви давам. Един от моите любими примери в същата игра, за която говорим, бях изправен пред избор да спаси един огромен град или да реша, че моята адженда е много по-важна и моите джобове трябва да останат пълни, да се кача на кораба и да продължа. В един случай града беше напълно опустошен, в другият аз оставах беден, но много щастлив е героят на този град. Не знам кое е вашето решение, което ще вземете, аз пробвах и двете. За да видя дали музиката, която написах, работи. Работеше. В един случай, ако решиме да спасиме този град, разбира се, нищо не остава. Всичко си остава по-старому, таверните си работят, музиката, която строи от всеки един ъгъл, тази живописна, органична картина, този голям колоритен мегаполис, който представлява съответния град, просто продължава да бъде жив и органичен, както в звуково, така и в музикално отношение. Ако решим обаче да му обърнем гръб, вследствие на което той бива напълно унищожен вследствие на един отровен облак. Спирам с спойлерите до тук, ако някой не е играл в съответната игра, я препоръчвам горещо. Ако решим да се върнем отново в този град, ще заварим една изключително тъжна, драматична пустиня, в която всички хора, които сме познавали, хлебаря, обущаря, ковачът, всичките те лежат безпомощни, с отцъклени очи и безпомощни тела на улиците, защото ние не сме взели решението да се застъпим и да ги спасим. Музиката, разбира се, е коренно различна. Няма музиката на таверните, няма глъчета, която се чува от пристанището, няма нищо от това, което ни е накарало да обикнем и да се влюбим в този град и да го експорваме часове наред. Това е друг пример, който исках да ви дам за адаптивна музика, която се променя и се адаптира в зависимост от новосъздалата се ситуация, която е директен резултат от вашите действия и решения в играта, която играете. Аз мога да продължа да ви давам примери, защото много обичам да слушам гласа си, но реших, че ще спра и ще направим това интерактивно демо, за което ви казах. Сега е момента да ви кажа правилата как ще действаме.
Ще разиграем една ситуация, в която ние се намираме в съответния свят. Ще започнем в едно много хубаво слънчево село и ние сме една група от приключенци, които се чувстват прекрасно и се разхождат на пазара, оглеждайки стоката или кръчмата, в зависимост от предпочитанията. От време на време аз ще спирам и ще ви давам възможност за избор. Да тръгнем наляво, да прекосим тази ограда, зад която очевидно нямаме право да минаваме, защото гардовете отпред еднозначно показват, че това е забранена зона. Може да се върнем към гората, да отидем на лов или пък да разбиеме ключалката на вратата, която се намира малко по-напред и да влезем да видим какво се случва там. Така, започваме в селото, слънчевото село на пазара. Аз ще я регулирам. Добре, музиката очевидно е каква? Чиланска. Прекрасно. Това ще си го запиша. Добре, сега имаме следната възможност. Да останем тук да се попечем малко на слънце, да се поразходим и сергиите, да си харесаме нещо или да се опитаме да прескочим забранената ограда, която... Забранената ограда. Забранената ограда. Сигурни ли сте? Добре, окей. Добре, сега... За да мога да увелича малко атмосферата, ще изключа всички визуални дразнители и ще се прескоча. Дигнете ръка ми и кажете кога прескачаме оградата. Веднага! Веднага! Окей. Okay. Добре. Моля ви, забележете какво става с музиката. Усетихте ли промяната? Очакване. Какво се случи със слънчевата хува? Каква беше музиката? Неглижарска? Чиларска. Чиларска. Сега е наркоманска. Сега е наркоманска. Защо? Защото след два джойнта сме решили да прескочим оградата. Много, много възпитателно, много образователно, много рационално бих казал. Добре, благодаря. Сега, имаме възможност да се върнем назад, да си допушим джойнта. А, извинявайте, какво? Не, не. Да си отпушим. Добре, това също е добър вариант. Или да отключим вратата за бранената, която ми прилича на стар затвор. Ама моля ви се, само вас ви слушаме. Някой с по-рационално мислене. Добре, дигате ръка и ми казвате кога искате да влеземе вътре. Добре, окей, на ваша отговорност. Вада шперца, защото аз съм бард с специално умение на локпикинг. Какво стана тук веднага с музиката? Ровна петичка. Нещо гадно. Ровна. Петичката ще ровнаме след малко. За сега ми отговорете какво стана с музиката. Стана напрегната. Стана напрегната. Иска да ми отговорите. Стана ли плавно? Стана ли адаптивно? Усетихте ли някаква груба промяна, която да ви подразни или да ви щупи атмосферата и настроението? Добре, мене малко ме е страх, затова ако не възразявате, ще се върна. Излизам веднага от вратата. Страх ме е малко, ще се пострахувам навънка и после ще влеза. Какво стана с музиката, когато излязох? С една идея е по-спокойна, обаче забелязвате ли, че още съм все пак зад оградата? И не смея да мръдна, защото а мръдна, ония гарове са ме... Запалката на колежката не пали, не знам за какво говори. Добре, отново ви давам избор. Връщаме се на слънчевата полянка, пазара или отново влизаме в зад забранената врата, за да видим какво се случва там. Някой, дигате ръка, искам силно да чуя. Връщаме се, там има една група сме участници, които все пак искат да видят какво има за тая врата. Така, връщаме се отново, отваряме вратата много внимателно, открехваме. И леко затваряме вратата, защото не искаме да оставяме отворена. Гардовете се обръщат от време на време и определено ще забележат, ако оставяме отворена. Музиката определено ни подсказва, че тук не е място, на което бихме чилвали. В затвор сме. В затвор сме, в крайна сметка. Да, забравих. Да, особено
Чувате ли ги онези викове от края на коридора там, вопли и стони? Или на мен ми се чува така? Да, това е един от тях. Определено това не е човек, който е щастлив в момента. Добре, имаме следната възможност. Да слезем едно ниво надолу, защото това е тъмница, а както знаем, тъмницата върви на нива надолу, не нагоре. Вариант 2 е да се разходим на това ниво и да видим там какво се случва с хората, които издават тези артистично драматични вопли. Дигате ръка ми, няма. Слизаме! Разходка! Къде слизаме? Слизаме, пееме, танцуваме. Добре, слизаме надолу. Сигурни сте обаче, че слизаме надолу, защото ако тук има вопли, там направо ще има, не знам. Слизаме! Добре, сега внимателно с стълбичките надолу. Леко, леко, леко. И слизаме по стълбите надолу. Какво стана с музиката? Драматична. Тежка беше думата, която исках да чуя. Стана ли по-дълбока? Да. Отрази ли факта, че сме едно ниво надолу? Да. Сигурни ли сте? Да. Стана тежка. Айде се върхим направо в стълбите да видим дали ще улекне. Добре. Колеги, ще правим ли звука или ще трябва да пеем? Така, добре, не, няма да оставаме тук, защото отново ще ви дам избор. Определено тук боклите са доста по-силни, доста по-драматични, доста по-болезни. Искате ли да видим какво се случва там, но предупреждавам ви, че ако се натъкнем на хората, които тормозят клетките затворници, може да се окажем в ситуация, в която трябва да се бием. Ще ги бием! Те нас ще бият, не е ясно. Добре, тръгваме в посоката. Добре, и както добре, окей, сигурни сте. Последен шанс да се върнем назад. Искам някой да дигне ръка да ви каже какво правим, защото смърт на кого, на затворниците или на нас? На нас! На мъчителите! Е, може и той да е там, не е ясно. Добре, тишина, да видим какво се чувствува. Е, както предполагам, натъкнахме се на патрулиращ гард. Какво се случва сега обаче? Бием. Ситуацията е много зло. Така. Това, което пропуска да ви кажа, че в началото на играта всеки един от вас може да избере своя любим инструмент. В зависимост от инструмента, който изберете в началото на играта, вашият инструмент ще определя характерът на музика, на музиката и стила в драматични, интересни, бойни и стори в отбирани моменти. Музикалните инструменти са бацури, детски микрофон, така, чувате ли? Yeah! Това нещо ще трябва да потея, но това също не е изключено. Така, сега. В началото на играта си един от вас си е избрал един от следните 4 инструмента. Бансури, което е вид индийска флейта, българската народна тамбура, чело и кой беше последния, че забравих? Ут, което е арабски вид китара или прадялото на лютнята. Сега, започваме битката и искам тези от вас, които искат да нанесат критичен удар на патрулиращият гард, на който се натъкнахме, да си дигнат ръката и да ми кажат техният музикален инструмент. Тамбура. Добре, момент, момент, ще стигнем и до това. Добре. Той току-що успя да удари един хубав звучен шамар на гарда, който се завъртя 3 пъти, загуби временно съзнание за 4,5 секунди и пое инициативата. Което означава, че музиката вече ще бъде оформена от името на неговият инструмент, а именно тамбурата. Битката продължава обаче. Е, неговата е тамбура.
но ако някой иска да се намеси с челото и да влезе с бой с челото. Добре. Той току-що хвана челото, завъртя го и направи сплаш демидж на всички в радиус 3,4 см. Метра. Извинявайте. Малко съм сбъркан с математиката, въпреки че учих висша математика на времето. Добре. Моят бърз въпрос обаче за вас е: усещате ли как музиката се променя интерактивно, адаптивно в реално време, в зависимост от решенията, които взимаме, в зависимост от предпочитанието на нашия личен инструмент, който сме избрали в началото на играта? Тоест, тя е мултидименционална, не просто сменя характера си в зависимост от характера, а в зависимост и инструментът, който сме предпочели да бъде нашият любим инструмент и който желаем да оформя саундтрака в една или друга посока, в зависимост от различните ситуации и исторически моменти, в които се намираме. Добре, някой друг иска ли да се развихри с челото? Не знам, челото е мощен инструмент, но аз се чудя как би звучало, ако някой се развърти с ут или може би с флейта, бансури. Минахме е тамбурата, може да се върнем на нея. Дигате ръка и силно изкрещявате вашия инструмент. Арабското. Малко мане да вкараме. Ама то е индийско. А, да, може. Добре. Ут се казва вашият любим инструмент. Добре, да видим какво ще стане, ако госпожицата от първи ред извади уда и с един мощен замах цапардоса гардът вляло. Добре, малко лирично, но може би все пак ще стане по-драматично. Да видим какво ще направи. Добре, колежки, много меко пипате, но все пак това е луд. Добре, иска ли някой така да се върне в екшена с нещо по-тежко от инструментите? Чело, имаме флейта, да, флейта. Макар че не бих казал, че тя е една от най-тежките инструменти, но зависи какво правиш с нея. Прав сте, колега, да. Нека видим какво прави с флейтата колегата сега. Добре. Много добре, много страхотно въображение. Ще бъде включено в ревизия 2.0 на играта. Благодаря. Добре, обаче аз сек да се уморявам от тази битка, предлагам да я приключваме. Искате ли? С чел ли да я приключиме? Добре, моят колега предлага да направим един последен пирует с челото, да довършиме оставащите на терена. И да речеме, че битката свършва. Защото все пак не сме довършили нашето приключение. Това беше гарда, който се оказа, че всъщност е жена, преоблечен като мъж. Мъж преоблечен като жена, извинявайте. Да, това обяснява всъщност нюансите и драматизмът в изпълнението. Добре, но да се върнем на приключението. Хубаво, добре, наиграхме се, така да се каже. До тук сме, все още сме живи, или поне част от нас. Какво правим сега? Имаме следните възможности. Връщаме се нагоре, защото в момента сме на най-ниското ниво, където музиката, както казахме, стана тежка, ниска. Е, стига сме слизали вече, смисъл. Стига, няма, това е. Тук вече трябва да копаем. Лопата носите ли си, колежки? Не, няма лопата, добре. Сега обаче мога да ви предложа алтернатива. Ако желаете, може да се разходим в килиите и ако някой от затворниците вече е предал Богу дух, може да му преджобим я джобове, я нещо друго, да събереме каквото има и да се върнем нагоре. Това е нещо, което аз лично не бих направил, но виждам, че вие имате желание да направите нещо подобно. Добре, взимаме лопатата и започваме. Добре. Окей. В такъв случай, моля, този от вас, който иска да влезе в стаята вляво, да си дигне ръка и да ми каже кой е неговият инструмент. Тамбура. Добре, колежката влиза смело в вратата. Отваря. И тамбурата ти казва, че нещо интересно може би ще намери тук. Колегата обаче с бансурито няма ли да изпревари и да преджоби този съндък преди нея? Той обаче... Той се приплъзва
стига до съндъка, но имам чувството, че колегата с челото ще вземе превес и в крайна сметка той ще е този, който ще отвори съндък. За съжаление, там ще намери само кости на умрял китаец. Примерно. Може би греша. Или гълъб. Дай Боже. Добре, окей, излизаме от вратата. За съжаление, не можахме да намерим нищо. Предлагам да се върнем нагоре, за да видим все пак дали не се е стъмнило вече и не е станало безопасно да се изнижаме тихомолком от затвора преди някой да ни е видял. Качваме се горе, първо отиваме по стълбичките едно ниво нагоре. Тихо, спокойно. Вие ми кажете дали забелязвате адаптивността на музиката. Нека да се върнем все пак към рационалната тема на нашето мероприятие. И да ми кажете, забелязахте ли преходът и начинът, по който музиката се адаптира от най-ниското и тежко ниво в първото? Или това стана плавно и незабележимо? Тежко е, да. Защо сме в затвора, колежки? Не знам какво очаквате там. Аз дори когато съм, пак ми е тежко. Така, но все пак нека да присветне на колежката пред очите, затова ще отворим бързо вратата и предлагам да излезем навън. И да обърнем внимание какво ще се случи с музиката. Отваряме вратата, леко, внимателно на пръсти. Излизаме и се оглеждаме. Вече започва да се смърчава, но за съжаление все още не е безопасно. Затова трябва много внимателно да подходиме, да заобиколим оградата и кажете ми кога искате отново да се озовеме на пазара. Сега. Или да се пострахуваме още тук малко, искате ли известно време? На пазара. Последно, седиме ли тук или излизаме? Излизаме, окей. Така е. Прескачаме оградата. Какво стана с музиката? Отново слънчева, спокойна. Колежки, чиларска. Боже Господи, това не мога да го запомня, но много ми харесва. Това всъщност, приятели, което исках да ви покажа днес, за да мога илюстративно да ви покажа, да ви разкажа какво представлява интерактивна, адаптивна музика и начинът, по който тя се използва в съвременните ролеви игри, тези, за които аз имам удоволствието и щастие да пиша музика в момента. Ако имате въпроси, с най-голямо удоволствие ще ви отговоря. Благодаря ви за вниманието. Така, чуваме ли се? Чуваме ли се? Да се надяваме, че се чуваме. Сега е момента, в който ще влезем в малко въпроси от вас. Напомням, за да си ги зададете, трябва да отидете на сайта sli.do с код AUDIO, който даже е на екрана, между другото е бати технологичното чудо. Така, нека да посрещнем отново Киро на сцената. Заповядай. Привет. И да дръпнем още два стола. Така... Ай, ще направим малко рукади само. Така. Нещо такова. Ако искаш направо, ти мога да седнеш по средата, така че ти е гадно. Напротив, аз си се обещах, че ще пея. Така, тъй като вече имаме някои въпроси, ще започнем с тези, които вече са зададени. Много ясно. Между другото, челото очевидно е топа, не знам с какво говорите. Тамбурата също е сила. Да започнем първо с въпроса, как можем да започнем се занимаваме с аудио за игри и какви са изискванията? Тоест, как да влезем изобщо в тая, в този бранш? Според мен е хубаво човек да започне по принцип да експериментира с звукозапис и обработка на звуци, да прави всякакви експерименти с предметите, които са около него. Дори в една кухня или където и да било, можеш да чуеш интересни неща. След като ги запишеш, да ги обработиш с компютъра и така нататък, да намериш
интересен израз. Може и друго да опиташ да свалиш част от вида от някоя игра и да почнеш да рекреатваш тези звуци, които има оригинално. Нали, все пак това ще е линейна работа, както той каза, за разлика от игрите. Работата просто по видео е чисто линейно, нали, винаги е едно и също, няма вариетито всеки път, когато се случва, когато преминаваш през това нещо. И все по-лесно ми се струва, тъй като има достатъчно информация за аудио енджините и това, което споменах по-рано, Боби също използва WISE, интерактивната музика на WISE. Това, което видяхме малко по-рано, да, преди той да го убие. Значи, WISE аудио енджина на Audio Kinetic компанията. На сайта има страхотен туториал с уроци и имате... Това е представител на компанията, взима процент? Не, все още не. Въпреки, че модифицираме част от кода постоянно за някакви наши нужди. Нали? Общо взето е много добра, т.е. контента, който има там, е много добър човек да почне да експериментира, защото имаш готова игра, шутер игра, която ти можеш да подменяш звуци и докато играеш, да пипаш параметри в WISE Authoring-а и да чуваш как те се променят. И тогава ще откриеш тая вселена, как всъщност ти можеш да промениш нещата в нея. Естествено, нали, ако намериш съмишленици, с които да направите малък проект, е много готино, защото ще научиш много неща заедно в този малък тим или... За съжаление, все още в България нямаме къде по-специално гейм саунд дизайн да се учи. Правят се някакви опити, сигурно ще има развитие по темата. Беше споменал май в надпис. В надпис искат те, да. И може би за напред ще се случат някакви такива неща. Но така не, че саунд дизайна in general за филми или изобщо да създаваш някакви саундскейпове дори. Съвременната музика е доста хибридна с звуци, примерно глич музиката в електронните жанрове или дори в дъпстепа има интересни примери как се процесват звуци, така че всякаква абсолютна свобода. Аудиософтуерите могат да са почти всякакви, човек за да експериментира. Тоест, до голяма степен, ако искате да се занимавате с това нещо, ще трябва вие да го изкопаете, така че да придобиете първо някакви скилове, в които, нали, съответно, хора биха искали да ви ползват. Между другото, тук идва един от най-важните въпроси на вечерта, а именно кога ще излезе Baldur's Gate 3? Baldur's Gate 3 ще излезе средата, надявам се, или приблизително на следващата година. Тоест, със сигурност няма да излезе до края на тази година, но със сигурност ще излезе следващата година. И как сме бета-тестери? Това е въпрос, който, за съжаление, не мога да отговоря, но за щастие в момента играта я има като така наречената Early Access версия в Steam. И всеки, който иска и няма търпение да се потопи в света, вече може да го направи. Има около 15-20 часа геймплей сме пуснали и съм сигурен, че най-търпеливите ще станат много щастливи, защото качеството на тази част, която сме пуснали, е наистина много полирано и готово да се гмурнете в него, включително по отношение на музиката. Тук може би един въпрос, който е по-скоро и към двама ви и малко ще го обезобразя, разбира се. Когато има някакви по-креативни идеи, било то в саунд дизайна или съответно в музиката и така нататък, обаче те изискват някакво скандално количество ресурс, мисля, изискват, нали, да кажем, да запишеш симфоничен оркестър и съответно да отидеш в Исландия, да стоиш там до Eyjafjalla и Okotoks и да записваш там звука на лавата, как там капе и прави неща. Съответно, какво се случва в тия моменти? Мисля, има ли случаи в игрите, по които вие сте работили, където все пак някои от тия безумни идеи са били приемани? Аз лично имам късмета да работя в компания, в която този тип идеи не просто се приемат, а всъщност се предполага, че ти като член на тази компания трябва да даваш поне веднъж месечно една безумна идея, ако искаш да поддържаш имиджа, че все още си част от това семейство. Супер щастлив съм, че мога да спомена името, но надявам се не е проблем, на компанията, за която работя, на която съм в момента музикален директор, на Larian Studios. Това е едно голямо семейство, в която креативността не просто се допуска, тя се насърчава, защото на директорът и собственика на компанията е човек,
който може да бъде впечатлен само ако отидеш при него и му кажеш една изключително безумно смела и интересна оригинална идея. Това е причината, поради която да, аз с огромно щастие продължавам да работя с тази компания и мога да ви кажа една от любимите ми сцени, която мен ме втрещи в предишната игра, която, трябваше да, за която трябваше да напиша музика. Отново трябваше да влизам в едно мазе. Колежката, вярвам, сега ще бъде много щастлива от това, което ще й кажа. Също. В момента, в който отворих една врата, стената отдясно буквално се срути, в нея влезе една огромна акула в мазето, в нищото. Помещението се напълни с вода и аз се оказах в ситуация на бос файт, в която трябваше да пребия акулата, за да продължа нататък. И в момента, което ми казах, това е една съвсем нормална идея, Боби, ти трябва да напишеш музика за нея, измисли нещо, което да пасва. При което композицията, която ми даде на къл, се казва Quirky Bones. Не знам хора дали има с английски, няма да се опитам да го превеждам това нещо, но странни кокаляции на български, ако мога така да го нарека. И сметах, че това е една много добра така пасваща идея и композиция, и тя беше супер еклектична, за да мога да се върна на отговор на въпроса ти. Под еклектична има предвид, че бях намесил всевъзможни, абсолютно несъвместими инструменти един с друг. Пилиха цигулки, тропах с каманаци, свирих на китара. Въобще беше някаква тотална какафония, но в крайна сметка се превърна в един от най-големите хитове в саундтрака, просто защото наистина беше уникална, смела и безумна на едно място. Или с други думи, това е нещо, заради което аз в момента съм в това семейство, наречено Larian Studios. Доста яко. При нас има една особена ситуация. Колегата Явор Лазов намери две стари пиана. Започва добре. Изоставени на един двор, валяни от дъжд, полуизгнили, грозна картинка. Тотално, тотално зле, но ние в тях откриваме източник. Сорсове. Виж само за секунда, тук е скандално. Жестоко. Не, това е, мога ли да се снимам? Може. Може. Не, не го спирите, моля ти се. Една каса бира от мене за това, че те прекъсна. Ама ако ми направиш една снимка. Ще го правя. Пращам го директно на шефа. Стреба. Благодаря, извинявай. Моля, моля. Ситуация. Не в мазе. В паркинга на 15-та. Паркинга подземния на 15-та сграда в бизнес парка. Паркираме тези грозни, оглозгани пияна на едно място, което уж не пречат на колите там между колоните. След 2-3 дена се обаждат от бизнес парка на нашите IT-та и стига и до шефа ни, Creative Assembly София. Така, и запитването е, защо тези грозни неща са там в този паркинг? Какво искате да правите с тях? Съответно, той дава някакво разумно обяснение, нали? Рационално, искаш да кажа. Да, и това... Има разлика. И това, в крайна сметка, все пак... успяхме да отложим още седмица, но в крайна сметка, оня ден сме ги преместили и вече са горе в студиото и са под наш контрол, вече са in-house, не са в ничия земя, в общи части или нещо. И те първа предстоят нещата. По принцип, това нещо ще е доста такава рискова работа. Нали, използваме маски, използваме разни неща, за да не, си, да не се нараниме, защото все пак... А какво ще правите с тях? Ами първо малко ще си поиграеме, ще го погадаличкаме и след това ще трябва да го поразрушим малко. Да, и те са две. Едното е доста окаяно, така че с него ще е по-лесно. Но това смели идеи пак, които изненадват колеги и екипа ни. То, друго интересно. Прекъсвам само секунда, защото това е свързано и с един от другите въпроси, не, което е дали се използват готови семпли или записвате собствено аудио. Това очевидно явно записвате собствено аудио. Също. Много хубав въпрос. Използването на библиотеки от различни компании, в различни различно качество и така нататък, те помагат. Но ако ти създаваш нещо, по-добре да тръгнеш from scratch. Ако използваш нещо в библиотеки, то ще е просто някакъв асистенс при някакъв леринг, при някакъв сорс за допълнителна... Така ли ги записвате между това? Това е част от нашата дейност сред природата. Да. Гърция, много интересно. Да. Там обикновено, когато пътувам, си носа малко гир. Тотално те прекъснах, между другото, извиня. Да, да. Добре върви, да. Добре върви.
Имаме малко забежки, части от трой, някои вълни съм ги записал всъщност на повечето места са автентични, но някои съм ги записал на Охридското езеро, това в чест на нашите съседи. С гръцки сандали обаче. Абсолютно, да. Друго интересно, имахме ситуации, при които, да, бронзови мечове. Ами специално си поръчахме на един майстор да ни ги произведе по класическия начин. Ние все пак правим игра за бронзовата епоха и трябва да видим това нещо, колко е пластично, как се държи при импакти. Ами изненадващо за нас беше, че те не звънтят толкова, колкото стомарените. Въпреки, че да, бронза уж е по-музикален, но да. Между другото, лирата на пианото от Месинг, нали? Не знам. Те са близки, има разлика там, калай, олово, нали, пропорциите. В това време, според мен, не е имал месинг. Съвременната, може би да, може би да. В бронзовата ера, може би някой случайно е имал месинг. Ну да, както и да. Но е бронз, според мен, е бронзовата ера. Бронз има. Какво така сте правили след това с тия? Мисъл, заели сте ги, записали сте, не ви е харесал звука и след това? Не, ние ги записахме и ги използваме. Използваме ги и те имат много интересен флейвър към всичко останало. Все пак един weapon impact. Не разчитайте, че просто ако запишете един щит срещу един меч, че това върши работа. Обикновено се добавят други неща също, като суита, нали, на цялото. И естествено основният елемент, да, разпознава се в самата атака. Всеки един импакт има атака, някакво боди, което резонира и някаква опашка. Тоест, едни такива три части. При синтезаторите как беше? Attack, Decay, Release, Sustain, нали? ADSR. Нещо подобно и при нас се случва. Нещо любопитно исках да спомена, може би ще е забавно. В един период, в който работихме по Тронс в Британия, започнахме да правим рекординг сесии на тълпи. Имахме удоволствието да разполагаме с една огромна тераса в пета сграда там на бизнес парка, за която плащаме найем, а тя беше огромна. И там съвсем спокойно събирахме около 30 човека, със съответните микрофони и записвахме на тая тераса. Викове, всякакви възможни красъци, болка, агония, каквото си искаме. Е, бизнес парк е по-друго. Отсреща! Реализъм! Отсреща сградата на Теленор от терасите ни гледат. Ние го правихме след 5:30, by the way. Обаче веднъж се появиха охраната и думкаха по вратата, аз отидох с едни слушалки. Какво става при вас, да не се биете? То има ломач. Има ломач, те си мислят, че ни е заради резултата нещо. Не бяха предупредени, беше пропуск. Да, да. Тако появяваш се на табелата. Да. Да. От тогава, между тогава започна този експеримент и после в Англия организираха повече записи. Three Kingdoms се напълни с crowd noise на Battlefield-а и това оживи играта, да се усеща тълпата от всичките тея войници. Това беше един добър ход, нали? Още когато събрахме София и UK, беше мой фидбек, че липсва crowd noise в Battlefield-а. И broad the noise. Да. Тронс в Британия беше много успешно, все пак да. Това беше първото нещо, по което Sound Team от София беше активен там. Да, тук имаме два въпроса също, по-скоро и към двамата. Как започнахте да се занимавате изобщо с нещата, които правите в момента? Пиамо, Боби, как започна да композираш музика за игри? Нали, играеш ли съответно все още игри? Причината, да, затвора, определено, да. Игрите, всъщност аз, както казах, аз считам себе си не за композитора, за композитор на музика за видеоигри. Тоест, причината да почна да се занимавам с музика за видеоигри беше точно защото аз обожавам видеоигри, защото като преди много години имах огромното желание да пиша музика и това беше за мен начинът да композирам, да съчетая двете страсти в живота си. И това се случи преди много години. Страхувам се да кажа точна цифра, защото може би ще има хора, които са по-млади от тази цифра тук. Но преди много години имаше една компания в София, Black Sea Studios, която в момента има и наследник Black Sea Games, която направи разработката на една от първите много хубави легендарни български игри Knights of Honor. Това беше моят дебют в видеогейм индустрията, с който почна това приключение мое в този момент и оттам нататък не е спирало. След това имах щастието да се свържа с колеги в Германия, в Франция, в Англия и до ден днешен. Но съчетавайки отговор на въпросите, за мен беше само единствено въпрос на страст, защото към онзи момент аз работех в една софтуерна компания като
QA специалист. Но в момента, в който разбрах, че няма как да заблуждавам повече себе си, реших, че ще започна да се развивам като композитор. Отидох, накупих си екипировката, която ми беше нужна преди повече от 20 години и започнах да работя в тази посока. Та и до ден днешен. Общо взето въпрос само единствено на страст и лудост малко, защото по това време всички ме гледаха странно. А тук между другото има един лек фолуап въпрос директно върху това, тъй като явно някой ти е гледал някакво интервю преди някакво време или съответно било на някаква лекция преди 10 години. Как се е променил съответно ландшафта на работата с игри през последните 10 години? В смисъл, по какъв начин се е изменил при все, че и ти съответно си навлязал повече и повече си започнал да се занимаваш професионално? Изключително много се е променило в положителна посока, в смисъл такъв, че на времето, когато аз започвах преди повече от 20 години да работя в видеогейм индустрията, възможностите да влезеш в индустрията бяха ограничени и се бряха на пръста на левия ти крак. Бяха много, много, много малко и беше въпрос на изключителен късмет да станеш част от един от тези екипи. Ситуацията в момента е коренно различна, защото има десетки хиляди млади девелопери, които имат възможността да разработят игра само единствено, ако имат хубава идея, страст и сърце да започнат да го правят, защото на времето нямаше така наречените достъпни енджини, с които се разработят игри като Unity, като Unreal, които са в момента абсолютно достъпни за всеки един от вас, който има прекрасна или луда идея, която иска да реализира и има приятели, с които иска да го направи това нещо. На времето това не беше възможно, нямаше такива енджини, респективно екипите бяха по-малко, и възможностите наистина се брояха на пръсти. Сега ситуацията е много различна. Ако някой иска да започне кариера в гейм индустрията, било то като програмист, като дизайнер, като художник или като аудиоспециалист, са десетки пъти повече, защото буквално са на една ръка разстояние да се свържете с тези млади, надъхани колеги, които започват сега, прохождат, създават хубави неща, да им предложите своята страст, умения, и да направите своя entry point в индустрията. Няко. А Бъсти, ти с какво влезе първо в гейм индустрията? Ами края на 90-те. Края на 90-те. Значи аз не съм толкова зле. 99-та някъде приключих музиката на играта Цар. Може би играта Цар. Може би помните. Продавал съм я в Озон преди 12 години. Сраното беше, че аз започнах с музика тогава. Въпреки, че тогава нямаше кой знае какви саунд енджини, аз не се занимавах с звуците на тая игра. Омваха ги самата компания, ние бяхме едно външно студио, което продюсваше арт, визуални арт и искаха и музиката от нас. Да, подобни хора после направиха Black Sea Studios, нали същи хора. И тогава Боби работил с тях, но в моя период тогава всъщност експериментирах, нямах достатъчния опит на композитор, нямах достатъчните умения да го продюсна супер съвършено, перфектно, въпреки че тогава и условията бяха да направиш едни MIDI файлове, нали, което е малко доста по, той би казал по-добре, може би доста по-чизи звучи или по-непълноценно. Имаха своя чар, бих казал. Да. И в никакъв случай не бяха чизи, може би по-ограничени. Но имаха своя романтизъм, да. И аз честно казвам, един от най-любимите ми саундтраци от това време точно звучеше и бибикаше в тези MIDI формати от 8-битовата ми звукова карта. В интерес на истината, предизвикателството по времето, което Бъсти е правил Цар, беше много-много по-голямо, защото с много по-ограничени музикални средства трябва да постигнеш същото това въздействие, което в момента ние имаме всичките неща на разположение. Разбира се, бюджетите бяха и също така по-различни. Ситуацията беше такава и просто се получи добре. До ден днешен получавам от случайни хора във Фейсбук, ти ли си автор на тая музика, има фенове, има ремейка като Power Metal, има различни кавари, да, и хората... Има ли фолк ремикс? Не, все още. Но както и да е. След има това, глич. След това при мене нещата се промениха и се фокусирах предимно върху саунд дизайна, аудиото за филми, за аудиовизуални продукти, филми, реклами, телевизионни сериали и прочие. 2012 година се върнах обратно към игрите. Просто другото бях изчерпал тук. И слава Богу, защото минаха почти 10 години, да, 10 години са минали всъщност. На 1 юни 2012 година аз се върнах обратно към игрите. И това е най-хубавия момент от кариерата ми.
защото тогава срещнах и много по-интересни хора и много по-раздвижено. Това, което той ви разказа, как всеки път това нещо става различно, как се адаптира музиката към промяната на, на играта. Ето вече и гейминга влиза в мейнстрима, нали, което сигурно да, спомага все пак към... Да, докато игрите се учиха от киното на неща, сега почва обратното. Хм. Да, все повече в киното имаме неща, които са от игрите, като технологии. Нали. А добре, коя ви е, примерно на двамата, най-абсурдната история от работа по някоя игра? Или смисъл някаква безумна, или забавна, или крайна? Моята любима история, няма да споменавам имена, по обясними причини, но шефът на екипа, компанията, за която работех по това време, получих следният имейл. Боби, трябва да напишеш ново парче. Шефът, идеята идва и дирекшен директно от шефа и гласи следното. Пробвай тази идея. На-на-на-на-на-на-на-на. Или та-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 та. При което аз бях втрещен, но бидейки новобранец в съответната компания, реших, че все пак може би нещо не съм разбрал. Он беше го написал ли? Да, това беше, това го получих по имейл. Супер е, да. И отговорих. И аз отговорих по имейл, нали, шеф е, това беше прекия ми шеф. Запетайка. Без да, да споменавам имена. А казвам, боса, даде ли някаква MP3-ка, нещо запис от телефона? Референс. За да съм сигурен, че съм разбрал правилно ритмиката, динамиката и характера на композицията, която той иска да създам. При което ми беше отговорено бързо, кратко и безапелационно. No singing, no dancing. This is all that exists. Това си спомням и до ден днешен сигурно. И така ми се набило в главата и завърши с гол точка. Така в интерес наистина се роди една много хубава и любима композиция, която по обясними причини няма да ви пусна. За да не хванете логическа, логично след връзката на нещата. Но това беше една от най-забавните истории и най-смешните, защото и до ден днешен не съм имал по-оригинално представяне на задание. Това между другото... Това е по-добре от по-така, нали? По-така, по-така. Малко по-така. Значи същото, малко по-така. Ама, ама на по-DNA ниво, защото... Като почваш с него, определено е предизвикателно. Тук има един такъв провокативен въпрос. В коя категория влизат озвученията на музикални игри като Rocksmith и Guitar Hero? В коя категория? Да. Е, между другото, това е... Това е... Благодаря, че бяха. Добре. За щастие, аз успях да си държа езика зад зъбите, защото... Ми, нещо като мюзик тренинг, защото все пак с това нещо, поне Rocksmith, мисля, че беше с истинска китара, май можеше да се свири. Да, да, това ти беше потрогаване. Това е готино, това ме кефи, защото ти на практика можеш да придобиеш умения, да свириш на истински инструмент. Абе, ти кажи, свирил съм на Rocksmith, ама не свира на китара. Не се чувстваш. Не се чувстваш. Да станеш моят китарист. Всеки влак си има пътници, защото това в бутоните... Има ли тук влак за нашия пътник или обратното? Не исках съм пътник, ама това в бутоните. Е, никой не иска, ама... Всички свирим на нещо. Ти добър си на Guitar Hero, защото аз не мога да откъсна там. Аз никога не съм свирил на Guitar Hero. И няма ми желание да пипам. Трудно е за китаристи, между другото. Трудно е. Да. Особено за басисти. Както и да. Аз съм китарист в интерес на истината. Но не посмях да пипна там, да. Да, между другото, лека по лека меметата стават по-забавни от нас. Да, така, че... съжаление, аз не ги виждам, но... Да. Добре, да финишираме с един такъв въпрос. Кой е, примерно, дори абстракт, незадължително конкретен, любим проект, който искате да работите, нали, като вашия опус магни на вашето творчество? По какво бихте искали да работите? Дори да не съществува, да не е част от някаква проекция, как би изглеждал перфектния проект? Не ми каза и това, върху което работя в момента, нали? Не мога. Не. Но бих казал нещо, което има повече реализъм и физика, сега колкото и да ви звучи сухо, има енджини, в които ви лъжат, че някакви материали са материали, те са текстури, те са картинки, нали? Не са истинска почва или трева или нещо.
има енджини, които имат... Тоест, едното от изискването да, да ми е много хай-тек всичко, да, да мога по-така да си напипам материалите и, и съответно да търся техните звуци. Нали, по, те нещата на там върват. Нали, дори, дори една игра на шах, пак че се връщам, ако е VR, имаш ръкавици, усещаш, че местиш пешката, пак е нещо готино, но там няма кой знае по-за аудио. Нали, няма много. Та интересен е този момент, до каква степен, защото ние все повече вървим натам. Да се доближаваме до, до, в тези си симулации, да се доближаваме много до реалното. Така че нещо такова на макс. На макс. Физика на макс. Да, естествено това изисква много ресурси, нали? Много неща, които трябва да си мислят как ще станат. А но... за тебе кое би било това? Аз обичам изключително много фентези и ролевите игри и в момента работя по една такава, но тази, която определено ще ми бъде изключително много на сърце и когато отново се завърнем в Divinity вселената и направим следващата игра в поредицата, за която споменах и на базата, на която направихме тази демонстрация тук заедно. Това е една игра и това е една вселена, която обичам много силно и която беше всъщност основната причина, поради която аз в момента работя с тези хора. Защото аз преди да се свържа с тях и преди да започна да работя с този прекрасен екип, бях изиграл всички предишни игри в поредицата. И за мен беше една сбъдната мечта да бъда композитор на втората част. Очаквам с огромно нетърпение следващата част в историята, в поредицата и в вселената на тази ролева игра. Тоест тук си в някакъв смисъл вътре и заради носталгията? Беше носталгия преди да започна да работя с тях в момента. Вече не е носталгия, в момента е бидейки част от... бидейки един от готвачите в кухнята, нещата се променят. Губиш чара на това да бъдеш геймър и да не познаваш това, което обичаш толкова много, но от друга страна пък получаваш готварската шапка и престилката, с която ти създаваш новите рецепти и ги даваш на хората, които след това четеш страданията в очите им. Така че в този ред на мисли аз се чувствам изключително щастлив и на мястото си. Ами хора, аплодисменти. Тъй като вече сме успешно с 10 минути просрочили времето и очаквам някой да иска да ни изгони всеки момент. Уви, няма чак такава драма, но ще да е яко. Искам да ви благодаря много, че дойдохте, въпреки това цяло шит-шоу, което се случи с буря, неща, наводнения, това, каквото и да е това, което правим в момента. Радвам се, че все пак решихте да си удалите от времето и да бъдете заедно с нас. Няколко думи само за финал. Ние през месец октомври планираме да правим серия интересни събития. Месец октомври за нас е месеца на астрофизиката. Ще имаме събития, свързани с астрофотография. Ще направим едно събитие, което също е в памет на наша доброволка Хриси Дилева. Съответно, тя беше огромен фен на астрофизиката и ще направим едно, според мен, доста феноменално събитие на 13-ти. То ще е с отворен вход в The Steps. Ако като цяло харесате това, което ние правим и съответно искате да ни подкрепите, освен посредством билети, които сте си платили доброволно тук, но искате да ни дадете пари, кой ще ни даде пари, надявам се вие, нали, можете да отидете на ratio.bg/support, там може да платите съответно дали през Patreon или PayPal или... да ми дадете кеш тайно. Нали, имаме необходимо да закупуваме алкохол и прочие други необходими неща, точно така. Да, ако харесвате това, което правим, много смут между другото беше. Ако харесвате това, което правим, искате да са част от този некролог тук, съответно знаете какво може да направите. Благодаря отново, че бяхте с нас и до следващия път. Приятна вечер на всички! Благодаря.